станция, Интерекспо център, Цариградско шосе. И така, добро утро на всички. Денят е събота и сме се разбрали с Даката, Балкана и HR Explorer. Ще ходим в Пловдив, ще обиколим някакво места, не едно. И може да заповядате с нас. Е, сега се срещаме с тях, тук що излязох от метрото. От метрото съм на метро. Къде е Даката? Добро утро на всички! Чакаме само малкия. Срещнахме се, в колата са. Чакаме HR, Human Resources. Айде. Са успяли да направят по-бързо, отколкото... Няма. Прух най-високия хотел. Обяте, израсваме се, правим с схемата, използваме се максимално твоето влияние в момента. Да, но човека да гледа, ако не гледа, ако гледа фермата, да се... Е, с тия майка ми гледа фермата. Е, ма майка ти не е човека, който ще напусне. Знаеш, че тези неща са се получавали дори преди игра на волята. Да бе, да бе, да бе. Така че, не става, просто че отиваме и пробваме да ги убедим, защото е де-факто най-якото място в града, най-високо. Коя сграда? Хотел някакъв, в смисъл, на толкова хотели не мога да запомня едната, брат. Как се казва? Санкт Петербург. А, да. Това много лети, бе. Ей, Дака! Да? Скибири-бири бамбара-буп! Бамбара-буп! Скибири-бири бамбара-буп! Бамбара-буп! Деми, продължаваме напред. Какво? Ще посрещаме на вратата, питахме и не стана. Няма как да минем покрай... И са найф. И са найф. Каречем. Водини към тази сграда. И ще го пана отзад 500 метра си. Добре, дай с колата, ще шутим каска. Кой? HR-ката. Хай респект. Пиши на HR-ката да ориентира. Хай респонсабилити. Секунда. Замисля колко значение може да имаш. Не, също сте HR Explorer. В смисъл, той експлорва HR-ки, ама е малко, който ще за тя работи. Те HR-ките често са задните кокошки там. Е, те по принцип обикновено са хубави за експлорване HR-ки. Аз началото между, преди да го питам, викам това high resolution. Да, да, това. Trailer park's on fire. Could've been cooking up something. Така, спряхме на KFC, KFC не работеше. Спряхме на Хесбургер. Хесбургер отваряше след 7 минути, изчакахме ги, ялахме на Хесбургер, тренахме, пътувахме, вече сме в Пловдив. Нямаме късмет до момента. Пробвахме хотел Санкт Петербург, там ги отрязаха. Сега отидоха да питат за етука. Стискаме палци! Айде! Про себе си трябва да се говори. Така, шефовете не са чешите, ама... Това, тъка, не е да нямате шансове. Колкото по... Неглиже го представите, толкова по-голям шанс. Трябва да се представи като неглиже. Все едно просто отиваме да... Маза ли това казвам? Да, аз на него казвам да, път да, и да. Друг път така... Да, да, да. Колкото по все едно whatever такова, качвам да снимаме и се тръгваме. Да, а не нещо официално такова, защото те ще са... А, това за какво е сега? Защото това може е? На някакви по-такива места да стане, но е такива официални, те всички менеджери знаят за какво става въпрос и взимат огромни хонорари, за да... за да се прави нещо. Така изглежда като много сериозен нещо проект и ще се иска някаква договореност официална с тези. Аз съм напълно съгласен с тези думи. Те неща в срок 2-3 хиляди. Ако не и повече. Не, аз мисля, че те трябва да ни плащат на нас, защото сме си пари. Те ще платят. Ще си платят, ще си платят цената. Няма, няма избор. Ти кю седмица карал ли си? Опитахме се да се скачим. По законен начин не стана. И отиваме сега на още една сграда, която се опитаме да скачим по законен начин. Коя сграда? Има ли друго, което може да се пробва по законен начин? И направо да минаваме на другите. Не, много ми се иска да минаваме на другите вече, защото пада морала с така не става, не става, да. Не става. Еми хубаво, пробваме ли прожекторите или е много светло? Няма как да не е светло. Да, мисълта ми е, че не знам дали ще се получиш по толкова светло. Ти какво мислиш? А би трябвало да станат. И с тези хубави облаци, ние сме динамична компания. Що да не станат? Предния кадър, движението на камера. Добре хора, сега стигнахме тук до Марицата. Отидоха да питат
легалния начин в официалната част, онази част. Тази част ще я правиме после, при вечер към залез, но това е възможно да го видите и в друг клип. Сега ще видим, според зависи какво се случи. Ако не се получи, отиваме на прожекторите на гребната база. Значи, тело е затворен. Целя? Което е много зле за качване сега официално. Говоря, но е много добре за до вечер. Към прожектора, дами и господа, на ето това чудо ще се катери. Зло куче! Аха! Ето тук отворено. Те, това как се клати цялото. Ама е, оттам бих. Там бих. То даже си има странична стълба, бе. Е, тук. Като загрявка. Как ми се правят глупости? Йо, виждаш ли шот по принцип? Със дрона. Не се наредим всички на това? Да. Добре. Виждаш ли? Да. Правим ли? Да. Ти ми? Ти какво мислиш? Да. Еми аз отивам тогава на съседни. Единственото, което имам като молба е всичко да бъде в готовност преди да запаля дрона, защото да не стигне за всички локации. Тоест дигам го, правим шота, връщам го, гаси го. Да няма излишно летене. Окей, дроника е готов за работа. Сега само трябва да внимаваме. И внимавахме до тук. До тук внимавахме. Пален минус, бате, пален минус. Как мога да говоря на камерата, че трябва да внимаваме и в същото време си тресна главата, бате? Така да... Извинявайте, аз съм охраната и задавам въпроси. Здравейте! Фотограф! Ще ви какво правите горе? Снимаме! А ви може да снимате, но това нещо няма да стане. Добре. Ако не е такова, директно ще звъна на полицията, не на общинска. Е, ще... няма да... Много ви моля, веднага да се. Добре. Такова чудо не бях виждал. Epic fail, брат. Epic fail, фейспалм. Нема дронче, брат. Не можа да полетиш. Милото! Милото! Ще летиш друг път. И имаш цял ден да летиш някъде. Такъв подход, в смисъл, такова изречение не бях чувал. Аз съм охраната и въпросът е, вие какви сте? Not today. Not at this location. Интересен кадър се получи. Предполагам, че се чува и охраната. А ти го снима? Еми, аз снимах през цялото време. На гласата, нали, за дрона. Виждал съм, ама няма. Гледате ли Игри на волята? Да. Стратимир, знаете ли кой? О, толкова подробно не ме занимавай. А, добре, подробно. Това е отворено, ако искате от тук. Не, тук е отворено. Е, тук е отворено. Да, да.
Чао, чао. Чао, хубав ден. Добре. Да затворя. Това над даже кръстък ли по този начин? Аз съм охраната, въпросът е какви сте вие. Ама не съм хвана това в кадър, нали? Абе, записвам през цялото време още. Е ли бе? Да. Това е една обиколка, кога се връща. Аре тази обиколка да бъде до магазин. Е, горилата? Павлина? Не. Не. О, Боже, тя ми е анти. Павлина ми е анти. Значи аз съм ти анти. Ами, малко идваш като... Не искам да ти казвам, че малкият е тук. Готин си, обаче с Паулина ми идваш повече. Така ми казва хората, така ми казва. Айде, усмишки, айде. Номер едно. Айде, но да стигнеш до финала ми. Адано, адано. Ще видим. Благодаря много. Наистина и на мен. Живи и здрави. Чао, момчета. Чао. Ай, готин. Добре, отворихме прожектора. И бегаме. И дойдохме сега за специално за Aquarius Water на тези. Ще да се бориш на това. Така е. Океан. Айде, всички направо. Да. Айде, дай там. Предложиха ни да тестваме един уред, който сега ще видим какъв е, нямаме представа. Стеничката? Да. Е, ти игри на водата, бе. Интересно. Вторият челнеж. Ах, как се хузгам. Браво. Интересно неща, тук ни показват. Айде, айде, най-накрая. Ти неадекватните стълби. Мисля, че е същия. Той е. Аз съм охраната и въпросът е кои сте вие. Видяха ни. Да, но да е. Това правят проблем. Това беше много гнусно за качване. Да. Американска дими, да? Да. Много желязни, а? Що? Това не пречи? Доста яко място всъщност. Oh.
Абе, не са толкова ниски, колкото си ми се виждаха отдолу. Оф, майка му. Още какво ще стане? Още какво ще стане днес? Майка му. Какво се случи всъщност? Защо псувам? Дигнах дрона, направих една снимка и в следващия момент трябва да правя отдалечаващ се кадър и след точно няма и 2 метра отдалечаване дрона почна да пищи и ми каза лендинг и трябва да се приземява и не можах да го спра. Погледнах какво пише на екрана, forceful landing, и явно има проблем тук с стадиона. И да, трябваше да го, поне да го управлявам додолу, нали, да го приземя на пътя. Сега бързам да го взема, да не го сгази някоя кола и да не му падне батерията също така, защото ще ни трябва за малко по-късно. Добре, значи направихме тази антена, качихме се, снимахме се, дигнахме дрона, дрона падна. Не е паднал, нали, приземи се. И да, малко стрес за мене. Сега отиваме към... Към кое? Към братската могила. Отиваме към братската могила. Но това ще го видите в следващия клип. Много добре се получи.